Изследванията се правят по програмата за превенция и контрол на HIV и СПИН, компонент 4, сред рисковата група на инжекционно употребяващите наркотични вещества. Програмата се осъществява в 10 български града и е финансирана от Глобален фонд и Министерството на здравеопазването. Изпълнител за Русе е Червеният кръст. Работата ни е свързана с превенцията на здравен риск в целева група с инжекционно употребяващи наркотици. Като услугите, които предлагаме, са безплатни изследвания за HIV, СПИН, хепатит Б, хепатит С, сифилис. Раздаваме и консумативи, като стерилни игли, спринцовки, капачки, лимонтозо и всякакви други необходими пособия. След прибиране на мобилната лаборатория, хората от рисковите групи, които искат да се изследват, могат да посетят кабинета на улица Пирот номер 5, който работи ежедневно.